Здравейте, аз съм Младен Стоянов от Bohemi Homes. Ние променяме пазара на недвижими имоти. Какви са основните проблеми на пазара на недвижими имоти днес? Основният проблем на пазара днес е недостатъчното предлагане на качествени и достъпни имоти. Имотите, които се предлагат, са: първи тип – имоти на зелено или в строеж. И тук изникват следните въпроси: ще бъде ли завършена сградата в срок? Ще бъде ли завършена сградата въобще? Ами ако инвеститорът ми вдигне цената в последния момент? А кой ще се занимава с ремонта? Не познавам никой, ще ми излезне много скъпо. Втори тип – имоти старо строителство, които са за ремонт и въпреки това са завишена цена. И тук изниква въпроса: защо да плащам толкова много за старо строителство, а и ремонта на старото строителство излиза доста по-скъпо. Трети тип – имоти, които са завършени и с още по-завишена цена. Това се получава обикновено заради това, че някой е извършил ремонта вместо вас и се е сложил надценка за извършения труд. Как ние от Bohemi Homes решаваме тези проблеми? Сградата, която ви предлагаме, се строи от инвеститор с дългогодишен опит и над 35 завършени сгради. Освен това, с нас получавате достъп до всички новостроящи се сгради на територията на град Пловдив от проверени инвеститори. Най-ниската цена в град Пловдив. Цената е крайна и не подлежи на индексация спрямо инфлационния индекс. Плащате толкова, колкото е на предварителния договор. Осигуряваме интериорен дизайн от нашите партньори Dark Projects, както и довършителни и ремонтни дейности на най-добри цени. Ипотечен кредит при най-добри условия и най-ниска лихва чрез нашите партньори от CreditLand. Получавате оферти от 14 банки в рамките на 24 часа, без да е необходимо да губите време по различните банкови клонове. Осигуряваме висока пазарна оценка на имотите, които предлагаме, както и цялата документация и кореспонденция с банките. С нашата комплексна услуга не е необходимо да правите абсолютно нищо, освен да си харесате имот. Получавате висока сигурност, спестявате време и пари и се здобивате с имот ново строителство, завършен по ваш вкус и предпочитания на най-добра цена. Bohemi Homes – име, на което можете да се доверите. Не губете време и се свържете с нас. Ние сме вашия доверен партньор в безгрижното финализиране на сделки.